Слънчевата светлина изкреше върху океана. Смехът на Пинки и ясното й пеене се смесваха с тихите вълни, създавайки игрива и оживена сцена, сякаш целият плаж танцуваше с нейната радост. Под сенките на дърветата, две фигури вървяха към училище. Всяка стъпка отскачаше с увереност и весело темпо. Мира! Слагаш към чистата. Вау! Тези две момичета изглеждат толкова модерни. Вау! Трябва да отида да се срещна с тях! Пинки погледна към училището. Очите й блестяха от вълнение. Но как една русалка може да излезе на сушата? Имам идея. Какво е трудно за Пинки да се справи? Вау! Ще се опитам да стана приятел с тях! Здравейте! Отворете вратата за нас! Окей. Малко момиче, какво правиш? Искам да вляза в това училище! Трябва да сте в този списък, за да влезете. Тръгвай сега! Махай се от тук! Как мога да вляза в това училище? Руми! Трябва да сте в този списък, за да влезете. О, това момиче е Руми! Виждайки Руми, Пинки бързо имаше смела идея. Да видим какво ще направи. Погълната от любопитство, Руми докосна балона и очите й скоро се затвориха, докато тя потъваше в дълбок сън, точно както Пинки беше планирала. Това е шансът на Пинки.
Пинки беше развълнувана от спортния екип на Руми. Руми все още не знаеше нищо и спеше много добре. Мога ли да заема твоя туалет? Чао! Чакай, прическата още не е готова, но не се притеснявай. Здравей, здравей! Здравей, Руми! Моля, влезте! Чудесно! Пинки най-накрая влезе. Те танцуват толкова добре. Hey, Rumi! Закъсня. Не стой просто така. Тренирай с нас. Танц. Okay, okay. Странните движения на Пинки объркаха и изненадаха двете момичета, оставяйки ги без възможност да отгаднат какво се случва. Руми, какъв стил правиш днес? Точно така. Защо има толкова много балони? О, скъпи! Наистина ли не знаеш? Това е новото ми умение! Не мислиш ли, че изглеждам готино? Ах, ново умение! Яко! Няма проблем! Хайде, хора, да продължаваме! Хайде да танцуваме! Страхотно! Съжалявам много! Стомахът ми къркори. Хей, искаш ли да хапнем пикантни нудали? Пикантни нудли? Да, пикантни нудли. Тук съм. Сънят на Руми беше случайно събуден. Какво се е случило? Дрехите ми! О, не! Трябва да стигна до училище! Закъснявам! Добре, нека ядем. Защо не ядеш? Добре, ще ям сега. Руми може да яде люта храна, но Пинки може да не яде. Много е люто! Много люто! Люто ли е? Руми? Какво е? Твърде люто! Твърде люто! Руми, това е любимата ти храна.
Мира и Зоуи бяха шокирани. Перуката на Пинки падна, разкривайки голяма тайна. Хей! Кой си ти? Обясни! Какво правиш тук? Rumi? Облеклото ми! Хей ти! Защо се преструваш, че си аз? Аз просто исках да бъдем приятели с всички вас! Махай се! Не прави това! Не! Моля те, спри! Кой е това? Кой го направи? Абракадабра! Властелинът на силата показваше тъмна амбиция да получи повече власт. И пространството наоколо стана напрегнато и страшно. Пинки си тръгна тъжно, но преди да успее да се отдалечи, земята се разтресе, сякаш цялото училище се движеше. Изведнъж пространството се изпълни с хаос и се появи повелителят на силата, пълен с енергия. Кой си ти? Аз съм господарят на силата! Ще взема всичките ви гласове! Пусни ме! В опасност са! Малък пакостник! Стой на страна от това! Хей! Не се закачай с приятелите ми! Моя дорог! Виж могъщата ми сила! О, Боже мой! Hey! Hey! Продължавай да се бориш! Ти си невероятен! Добре ли си? Как се чувстваш? Добре съм! Благодаря ти, че ни спаси! Заради теб лордът на силата не можа да открадне гласа ми! От сега нататък можете да идвате тук и да учите с нас. Добре? Наистина? Разбира се! След това приключение Пинки най-накрая беше приета от всички, отваряйки магическо ново приятелство.